Тестото за мекиците на село след малко ще втаса и ще има мекици с айрян кибритя. Тук вече няма какво да се обяснявам. Домашно приготвени мекици от баба с айрян кибритя. Няма по-хубаво нещо на света от това. Мекици и айрян кибритя на село. Баба Мария на 86 години, какво ще пожелаеш на хората сега? Поздравявам здраве, живот, енергия да имат, живот, енергия, радост, щастие, песен да пият, да играят, да се веселят хората, да са много добри, точно щастливи, да срещаме хубави хора, да работят, да изкарват пари много, да им дават повече пари, да живеем по-добре. Точно така. Айде, живи и здрави и чао от нас!